Добър вечер, скъпи дами! Добър вечер, уважаеми господа! Добре дошли, мили деца! И специално добре дошли на всички майки на празничният концерт "Подарък за мама". Един концерт, който съдържа в себе си цялата топлина, нежност и обич, която може да бъде подарена на най-грижовния човек в живота ни – нашите майки. Един концерт, подготвен с много внимание, прецизно старание и искрена любов от талантливите габровчета на детски фолклорен ансамбъл "Габровче". В навечерието на 8 март и специално за дамите на сцената тази вечер ще излязат музикантите и певците на Габровче, за да подарят на всички нас китка от своите изпълнения. Началото на празничният концерт ще поставим с изпълненията на хора и оркестъра при детски фолклорен ансамбъл "Габровче" с диригент Боряна Христова. Това е диригента на хора и диригент на оркестъра господин Дилян Христов. Те ще изпълнят за нас песните "Слънце грее", "Неда вода налива", а само в изпълнение на оркестъра, който съпровожда не само певците, но и танцорите, ще чуем инструменталното изпълнение на балканджийско хоро.
Аплодисментите са напълно заслужени. Благодарим ви за чудесно начало на нашия концерт. А сега ще чуем една песен, която дава пример за това как поколенията, израснали с Габровче, предават и наследяват обичта към българският фолклор. На сцената сега аплодисментите ни са за Борислава Димитрова и Деница Проданова, които ще ни изпълнят песента "Три дни е тотка плакала". Браво за Борислава и за Деница, благодарим ви. Сега следва една музикална китка от 3 песни, които ще чуем в изпълнението на най-новата формация към детски фолклорен ансамбъл Габровче. Това са Габровските славеи. Габровските славеи са талантливи и успешни млади дами, всички те възпитаници на Габровче, които се завръщат отново към времето, прекарано в репетиции, концерти и споделени емоции, за да създадат формацията и да продължат започнатото от преди години. Техен ръководител, както преди, така и сега, е госпожа Ромелия Алексиева. Аплодисменти за Габровските слави и тяхното изпълнение на... Започваме с акапелното изпълнение на песента "Слънце си слезе". Следва "Овчар през гора вървеше" и финалът ще бъде с песента "Стоян на чердак седеше" под съпровода на оркестъра на Габровче. Аплодисменти! Zalezena
Благодарим от сърце на габровските славя и хорът към Габровче и оркестърът на Габровче. Благодарим ви за тези прекрасни изпълнения. А сега на сцената с 4 гадулки, 2 тамбури и контрабас ще зазвучи тракийска ръченица. Изпълнението е на младите гадолари Юлиян Петров, Йоан Петров, Виктор Пенчев и Константин Хаджиев. Те са възпитаници на госпожа Данка Стоева. Чудесни млади музиканти, благодарим ви от сърце. Знам сега, че няма родител, чието сърце да не се разтоптява силно, очите да не се изпълват със сълзи, а душата с гордост, когато види детето си можещо, талантливо и успешно. Този момент е още по-силен и ценен, когато това се случва за първи път и когато е поздрав за мама. На сцената сега за своето дебютно изпълнение очакваме дуетът тамбури Деница Дянкова и Петър Томаш и тяхното пролетно пайдушко хоро. Преподавател на Деница и Петър е госпожа Илина Течева.
Елица и на Петър. Чудесен дебют беше това. Следващия път знам, че ще им искате автографи. А сега продължаваме с още трепет и вълнения, с едно изпълнение на хора и малкият оркестър с диригент госпожа Данка Стоева. Тук са най-малките музиканти на Габровче. Те са положили много усилия и старание, за да направят един вълнуващ подарък за мама, скрит в песента Мартинички. Браво, деца, прекрасни бяхте. Знам, че ще останете още на тази сцена, тя е ваша. Благодаря ви за всичко, което направихте. Вашите майки знам, че са много горди с вас. Сега по сценарий трябва да ви разкажа малко повече неща, за да могат и другите музиканти да излезат и аз ще го сторя. Денят на жената се появява в календарът на празниците за първи път преди 115 години. Но всъщност историята на този ден започва още през далечната 1857 година с масовата проява на жените работнички, които смело заявяват своите права. Днес, 8 март, е част от нашата култура и светоусещане. Може би не случайно, този ден е точно в началото на пролетта, периодът, в който природата се събужда за нов живот. Утре всички дами ще празнуват, защото 8 март, за разлика от много други празници, има привилегията да подчертае женското начало, силата, грижовността, обичта, която жените могат да даряват. 8 март е празник, с който поглеждаме назад към миналото, с него живеем тук, в настоящето и много умело и безпогрешно фокусираме бъдещето, защото то е в нашите деца. Деца, които тази вечер са се постарали да сътворят пъстър букет от музика и талант, за да го подарят по най-чистият, топъл и изпълнен с обич начин. Точно това е и следващото изпълнение в букета от цветя в нашия концерт. Заспала е дежка, изпълнена от хора към Габровче и малките тамбуристки. Аплодисменти за тях! Woda
че хубаво я изпяхте тази тежка. Браво на вас, браво деца! В концертната програма следват две изпълнения на духови инструменти – кавал и гайда. Чистият и много нашенски звук, идващ от кавала и гайдата, е допълнен с още един важен символ – този на приемствеността. Предаденото знание и освоените умения ще усетим в изпълнението на Филип Църов, който въпреки малката си възраст ще изпълни сложната бавна мелодия и калоферска ръченица. А веднага след него ще чуем и вече утвърденият музикант Мартин Емилов, под мелодията на чиято гайда ще зазвучи бавна мелодия и трите пъти. Преподавател на Филип и Мартин е музикалният педагог Цвятко Пенев. Защо? Тя ми каза. Браво на Филип, чудесно се справи. Това беше страхотно изпълнение на кавал на сцената. Очакваме и големият утвърден вече музикант на гайда. Това е Мартин Емилов.
Благодарим, Мартин. Сега на сцената ще посрещнем лауреатите от Международният конкурс Орфееви таланти град Пловдив, които тази вечер ще поднесат своят искрен поздрав към дамите, разбира се, с песента "Пиленце пее", а след това хорът и оркестърът към Габровче ще изпълнят песента "Ой, вело, вело", аплодисментите са за тях.
Благодарим на хора и оркестъра при детски фолклорен ансамбъл Габровче. Следващият музикален поздрав идва отново с нежният струнен звук на тамбурата. Анжела Бурева, Ирена Льошева и Константин Кръстев ще изпълнят Братова копаница. Тук е моментът да им пожелаем успех в 16-тият национален конкурс Дунавски слави и град Русе. Общо 22 талантливи музиканти и певци на Габровче ще вземат участие в този престижен конкурс, който е само след един ден. Желаем им успех и сме сигурни, че те ще ни донесат още много габровска гордост. Следващото изпълнение след тях ще се присъедини и Никол Димитрова, за да изпълни песента "Сещай се, Цвето моме".
Благодарим на Никола, Анжела, Ирена и Константин. А сега залата отново ще бъде изпълнена с великолепните гласове на габровските славии, които под съпровода на оркестъра ще изпълнят песента "Разшута се тънка неда". Гласовете им ще продължат да се леят и в много финната и моминска песен "Събрали се момите". Събрали се момите следва, за да ги чуем и да звучат прекрасно, трябва да се преместите напред. Тогава гласовете ви ще звучат много по-добре от микрофоните, ако правилно разчитам знаците от техническа апаратна. Мисля, че това е оптималното, което могат да направят, за да се придвижат по-близо до микрофона. Седели са и прели, добрели си бъде.
представя и знам, че те могат да надпеят всеки един микрофон. Благодаря ви. Сцената ще бъде сега изпълнена с още музика и глас. Очаквам тук при нас Никол Димитрова, Деница Проданова и Богданка Малчева. Те ще изпълнят за нас песента "Моме Невено". Аплодисменти! Благодарим ви. А сега ще продължим с
силно, ритмично и пъсто присъствие. Разбира се, това е оркестърът на Габровче, които ще ни изпълнят своето шарено хоро. Аплодисменти! Чудесни сте, благодарим на оркестъра на Габровче. Сега на сцената към тях ще се присъедини колкото прекрасна, толкова и талантлива Деница Проданова, в чието изпълнение ще чуем песента "Съболе". Съболе,
Благодаря и на ансамбъл Габровче за това, че още от днес урисаха утрешния ден да бъде по-тържествен, по-красив, по-пъстър и повече щастлив, разбира се. А сега гласовитите габровски слави под съпровода на оркестъра ще изпълнят за нас песента «Я дай ми Було». Благодаря ви, изключителни габровски слави. Благодаря на Габровче за това, че отново създадоха една изключителна емоция в този красив концерт. Специално благодарим на госпожа Румяна Стефанова за перфектната визия на участниците, които днес ни подариха пъстър букет от музикални изпълнения. А утре очакваме цветята да са от господата. Ето защо благодаря на всички господа, които утре ще подарят цвете на своята любима дама. Благодаря и на трима много важни господа, които се намират ето там в техническа апаратна. Благодаря ви, че се погрижихте още в аванс от днес да получим нашият подарък за утре. Лъчезар Захариев, Ивайло Захариев и Николай Тотев. Благодаря ви. С това изпълненията тази вечер не свършват, но ни остана само още едно. Финалният поздрав е от всички габровчета и идва с изпълнението на "Засвирили са дойне". Thank you.
музикален отдел на ансамбъла за това, което ни подариха тази вечер в празничният концерт "Подарък за мама". Благодарим ви от сърце. Сега ще се обърна към дамите, защото подаръкът днес е за вас, а празникът утре също. Скъпи дами, завърши празничният ни концерт, но ви пожелаваме да бъдете здрави, да бъдете силни, смели, очарователни, да вярвате в мечтите си, да сътворявате добро и да дарявате обич, защото няма по-скъп подарък от обичта. Притежавайте я, дарявайте я и бъдете щастливи. Благодарим ви, че бяхме заедно. Благодаря наистина от цялото си сърце на Габровче за всичко, което създадоха тази вечер. Аплодирайте ги, те заслужават прекрасна вечер.